Не изяваш отровения чери домат челендж. Да. Започваме. Кой първи? Давай слагай. Боже, това знам колко е кисело. Всъщност не искам да знам. Доста сложих. Готова ли? Да. Така. О, боже, чакай. Ой, аз сложих доста. Ето този. Така, давай. Аз ли съм първа? Ако искаш да аз. Добре. Сега. Да, айде ето този. Добре. Сейф. Ето този. Сейф. То ще ти стане кисело, ако го вземеш ти. Така че. Този е. О, боже. Това е много кисело, отвратително е. Боже, това е много кисело. Да. Отдохли Така де. Това беше за днес. Довиждане.